Иван Кръстев. Бих могла да спомена много имена на хора, които са участвали в духовния живот на гимназията и са се изявявали. Художественото оформление беше поверявано на хора, които после станаха добри художници. Работят в областта на като живописци или скулптори и така нататък и сега. Разбира се, много повече са висшите възпитаници, които са реализирани в хуманитарните науки. По-малко са, странно, главно жени в английска филология. А момчетата, т.е. младежите, завършващи гимназията, в политехниката, в компютърната техника и така нататък. Но общо взето в изключително съвременни професии, затова сега се радвам, като ги виждам тук или там. Може би трябва да изкажа една благодарност, това е все пак форма, в която мога да го направя, на тези, които се отдадоха не само на учителската, има такива на учителската професия, някои от тях в нашето училище, в английската гимназия, и на лекарите, защото според мен е втората професия, която не втора по значимост, друга професия с голяма обществена значимост е лекарската професия. Английски език им дава възможност да участват, да се реализират във всичко. И аз се чувствам щастлива, че бях с тези ученици в този интервал от време. Най-напред като учителка по литература, а после като заместник директорка и директорка на гимназията. А чувстваш ли се щастлива, че една голяма част от възпитаниците на английската гимназия в момента са част от българския политически и икономически елит? Вълнувам се много и просто им се чудя на някой, защото според мен политиката се оказва не много завидно поприще. България има нужда от политици, безспорно. Добре е, че ги има. И пак, че идват но това училище. отговорни политици. И мъчно ме е, когато се излагат в някои моменти. Радвам се, когато успеят в нещо. Естествено, това са... Дразни си, когато постъпват неетично, когато не показват такава нравственост, която сме искали да създадем от тях в продължение на години. Защото много безнравственост има сега. Но нравствеността критериите за нравственост са едни и същи, независимо от това в кое политическо време се развиват събитията. Така че основен критерий за човека е неговото поведение, при каквито и да е обстоятелства, независимо от това в каква обществена действителност живее или се развива. Така, нещо друго? Интересно? Може би просто чисто хронологически за историята да кажеш в коя година влезе в тази гимназия. Да. Ти стана директор там. Да. 62 година, годината на твоето раждане, т.е. 61 година е годината, в която ти постъпих в 114 гимназия. Аз съм била на 29 години. И излязох от нея 87 година на 55 годишна възраст. Тоест всеки може да прецени какъв отрязък от живота ми е отдаден на това училище. Понякога съжалявам, че много усилия съм положила. С много трудности, събиране на материална база, подобряване условията на работа в училище, какво ли не е, въпреки трудностите, които съм имала, но в край на краищата пък такъв е бил смисъл на живота. Целият живот е борба и човек трябва да участва в нея. Сега, разбира се, на вас е повече необходимо да се борите, защото някакси не е така трасиран път, не го виждате не можете предварително да знаете в каква посока ще протече развитието ви, какви подводни камъни може да има в вашия път. Някакси преди по-лесно виждахте го като виждаше се като по-отъпкан, по-ясен, без съмнение, без вероятности за грешка, или възможности, ако има грешка, да се коригира и така нататък. Сега нещата са по-сложни. Сега това, което ме потиска, е безнравствеността.
Аз съм човек, който е възпитан в добрите български добродетели. Първо мога да кажа, че за себе си, че над всичко поставям въпроса за България. Много се дразни от всичко, което противоречи на българския, което противостои на българския национален дух, на българската култура. Правила съм всичко възможно, за да я пропагандирам навсякъде и на Запад, и достойно да я представям. Даже някои смятаха, че с доста голямо самочувствие представям българската култура, особено в Великобритания и в други страни, с които училището има контакти. Но аз смятам, че най-достойното за един българин е да се държи като българин, където и да се намира. И да показва, че българинът е достойна личност. Достойна за уважение и трябва да бъде уважавана. Нищо не се получава от сервилничене на други народи. Българската култура заслужава това и българския народ. И второто, което ме измъчва, това е някак безпътицата, безвремието, в което сме в момента. И аз определено мога да кажа, че не мога да си позволя да се докосвам до сегашните продукти на духовната култура. Аз бях театроман, посещавах всички премиери, постановки в театри и така нататък. Сега, съжалявам, обаче не мога да го правя. Вече не мога да си позволя това. Не поради все още, не съм отпаднала до такава степен, за да не мога да отида в театъра. Не и поради липса на интерес. Интересът ми е все още буден към театъра, а просто поради липса на финансови възможности. В момента имам чувство, че сме натикани в последната дупка, която е в обществото, и човек се чувства унизен. Аз никак не обичам да бъда унизявана. Ако ми зададеш такъв въпрос, например, кое не обичам, то е да ме унижава. Там, където ме унижават, имам чувство, че нямам място. По-добре да се махна и да бъда далеч от нещо такова. И другото, което много мразя, това е коварството и бездуховността. В момента България е населена от много бездуховни хора. Липса на всякаква човешка интелигентност, на всякаква култура на поведение. И много страдам от това сблъскване в ежедневието. В ежедневието, което ме среща с такива хора и с такива прояви. Да. А може би има нещо. Истината е в това, че аз съм си изградила един свой свят, който така или иначе недалече от литературния свят, от света на литературните герои. Защото... Не съдиш ли хората от много високи критерии? Да, мисля, че да. Може би не подхождаш ли нещо, от които да се много каже, идеалистично към хората? Да, но за съжаление просто трябва да ме приемете с моите идеали. Аз не мога да с тях. Два важни идеала. Два основни. Единият е да бъде постигнато някакво социално равенство. Не уравниловка равенство. Може би изхождам от предпоставките, които имам в живота си. Не може хората да бъдат толкова грубо сортирани в обществото на преуспяващи и имащи и власт имащи съответно, защото то едното неминуемо иска и другото, и други, които просто да бъдат тъпкани, мачкани в живота. Закона на Дарвин за естествената селекция не трябва да... Аз не мога да го приема в обществото. Да. Просто човека заслужава друга съдба. И по друг начин трябва да се подхожда. Винаги с хуманност. И ако нещо уважавам в нашата литература, то е, че цялата е пропита с дух на хуманност. Вземи, например, един Йовков. И че той, дори него като погледнеш, излъчва толкова човечност. А цялото му творчество е пропито с хуманистичен дух. И просто толкова уроци по хуманност има в българската литература и в световната литература, а човекът в крайна краща се позволява. Защо се позволява човекът да бъде поставен на такова ниско стъпало в обществото? И второто нещо, което винаги е било идеално, не винаги постижим за мене, това е целта на живота.
живота на човек. Все пак човек трябва да се постави някаква цел, може да не е максимална, но да се стреми по някакъв начин с нея и да се бори с всички усилия за осъществяването. Разбира се, аз се оказах, може би, не знам, някой каза, зодиакални такива, характерологични някакви белези, но понякога си оказвам безсилна да се боря. В дадени моменти не мога да стигна до целта. Или се затруднявам да стигна до целта. Никога не бих пожелала нещо такова на моите деца или на моите внуци или на моите бивши ученици. Тъкмо обратното. Третото нещо, което за мен е много важно, аз имам като максима една мисъл на Юго, който казва по-малко иллюзии, по-малко разочарование. Аз съм човек доста на иллюзиите, на мечтите, обичам. Романтична съм малко по душа. Мисля, че това не е грях. Много хора са романтици и много хора виждат по-идеално и искат да виждат света по-добър. Но важното е да има хармония между едното и другото. Между разум и чувства. Между емоция и действителност и реални факти. И смятам, че в намирането на този баланс между иллюзиите, между мечтите, между романтичните виждания и действителността и практицизма е разковничето на живота. Човек не трябва да бъде и непрактичен. Да. А какво осъждам? Аз вече казах, мисля, че осъждам лицемерието. Това двуличие е нещо страшно. Сега може би съм свидетелка на най-страшното двуличие. Защото имаш възможност в момента да видиш хора, които са се представили в една светлина пред тебе, само преди 7 години. Сега ги виждаш като съвсем различни. Просто те като че ли са в някаква нова роля. И колко бързо влизат в кожата на други хора. Аз просто не мога да си представя. А човек трябва да запази себе си. Има нещо неприятно в това. Преобръщане. Защото те не съхраняват себе си. По този начин губят и нещо от себе си. Нямат ли такова чувство? Лично аз много трудно го променям. Я приемам. Всъщност не че не приемам промяната. Промяна трябва да има. Но такава по този начин демонстрирана промяна малко ме шокира и смущава. Друго какво? С девизи не живея. С девизи не се живее, по принцип. Не смятам, че девизите са, които ще определят някаква линия на поведение на човека в живота. Един момент. Да. Да. Общителен човек ли си ти? Кажи нещо за своя характер. Да, много сложен характер. Имаш ли добри приятели? Имаш добри ли неприятели? приятели имам. Обичам хората. Не мога без хората. Не мога без хора, без звука на човешката реч. Известни са тези стихове от нашата литература. И аз съм същия тип. Но зависи какви хора. Ценностни хора. Обичам да общувам с хора, в които съм открила определени ценности, в които няма корист. Много пъти съм се лъгала. Всяка користност от приятелството за мен е негативна. Макар че сега не бих препоръчала на децата и на внуците си, самите те са длъжни да се съобразяват с максимите на този живот, в който така или иначе връзките, приятелството, по сметка и така нататък имат някаква практична, са свързани с постигането на някаква практична цел. Те станаха нещо узаконено. Както парите са разменна монета, нито парите са критерии в приятелството, нито користа. Чувства ли човек, че има корист от едно приятелство, той трябва да го приключа. Може би и затова оцеля приятелството ми с много хора, тъй като връзките ми с тях не са били изградени върху користни основи. Просто не обичам даже да поддържам приятелство с такава цел. Даже понякога се самоукорявам, че много бързо прекъсвам познанства, приятелства и така нататък с хора, когато усетя, че има нещо различно. Сама го прекратявам. Това е и хубаво и лошо. Да. Но не смятам да умирам самотна.
все ще бъда с хора. Защото не мога. По принцип. Това е несъвместимо с моя характер. И дано внуците ми да запазят такъв спомен за мен. Просто смятам, че може би Яворовият стих "Аз не живея, аз горя", ако не го нарека максима, той има някакво значение за живота ми, за моята чувствителност. Не мога да кажа, че е чувствителност. В никакъв случай не искам да се изравнявам с такъв голям поет, но тук намирам много от това, което Яворов пише в стиховете си, намирам и у себе си. Аз умирам и светло, това е Дебеляново вече стих, и светло се раждам разноликан, т.е. не, това е Яворов стих. Умирам и светло се раждам, разнолика нестройна душа, през деня неуморно изграждам, през нощта неизменно руша. Защото нощта е времето на преоценките и това е една от трагедиите ми, че винаги правя, може би по навик от професията и от работата, или просто въпрос на характер. Всяка вечер, безсънна нощ, се опитвам да размишлявам върху минали или случващи се сега събития, протичащи и така нататък. И това е един мой вътрешен поток на мисли и съзнание, които понякога много ме уморяват. А смяташ ли се за преуспял човек? Не. Нито съм се борила за някакво преуспяване, просто никога в моя живот думата преуспяване като материално, като просперитет погледнат, повече съм мисля за духовна реализация. Въобще как оценяваш изминалия си път до сега? Аз намирам, че беше полезен. Би го извървяла отново. Стига да ми беше дадена такава възможност. За съжаление. Човек няма такава възможност. Разбира се, човек мисли, че може... Нито пък искам да бъда клонирана. Няма нищо общо с това. Даже мисля, че съм малко трагична като личност и не бих искала да бъде клониран човек със същата философия, със същия така начин на мислене, със същата психология. Просто хората са индивидуалности, те не могат да се повтарят, но мисля, че ако повторя живота си, сигурно пък ще направя други грешки, които сега отчитам като собствени. Да. Но никога не ме е владял практичен дух, това искам да подчертая. Практицизма ми е толкова чуждо нещо, че мнозина ме питат защо и как така отиде в английската гимназия, защо и как така те направиха директорка на английската гимназия. Във всички случаи не съм се натискала, нито съм търсила връзки да го направя. Нали, грубо казвам. Просто беше време, в което можеш да бъдеш забелязан и да ти предложат да направиш някаква стъпка. Някои смятаха, че съм направила погрешна стъпка, изоставяйки преподавателската работа по литература и нали, в поста си, в ролята си на директорка на училището, но аз не виждам някаква съществена разлика. Даже работата ми като директорка ме обогати извънредно много. И с психологията на възрастта, и с знание за психологията на възрастта, и с срещата с много семейства, с много хора, общуването с тях. Това е изключително голямо богатство. Така че не смятам, че не съм реализирана. Тъкмо обратното. Изпълнена съм с някакво, как да кажа, доста добро самочувствие и мисля, че не е неподплатено това самочувствие, защото просто изминах един напрегнат, сериозен, напрегнато трудово развитие, което не е без следа. Един ден все някой ще си спомни за моя труд. Какво получих? Станах заслужил учител към края на практиката си, 2 години преди да се пенсионирам. И след това, с промените на 10 ноември, някои хора, политици решиха, че трябва да се отмени. Съжалявам, аз се считам за заслужил учител, без да нося това звание, независимо от това, че ми беше по този начин. Неприятно ми е, че ми беше отнето по този начин. Не е въпросът за тогава 60 лева, които се добавяха към заплатата. Въпросът е не признанието. Не е признанието на една държава, която те удостоила с това звание и след това ти го е отнела. Да. А въпросът е признанието, което ти получаваш ежедневно от своите бивши ученици. Смея да кажа, че го имах. Сега е интересно, че това изстудяване, охлаждане на отношенията влияе изобщо на взаимоотношенията между хората. И оттам все по-тесен е кръга на хората от училище, с които
специално бивши възпитаници, с които мога да общувам. А да не казвам и друго, че една част от тях се поизселиха в Америка, в Австралия, в Великобритания и в разни други страни, както и моя син, сега да стигна до Япония. Да. Следователно, картината е шарена и може би за това не виждам някой от тях. Просто те ми липсват, появяват се в съзнанието ми, помня имената им, при някои физиономиите ми изплуват по-бързо, отколкото имената, но общо взето не се разделям с тях. И не смятам, че съм се разделила. А кой е твой любим поет? Най-много обичам Дебелянов. Разбира се, трябва да кажа, че Ботев е наистина гения на нашата литература. Толкова много отрицания на този велик българин, но до което негово произведение се докосна, чувствам голямата поезия, голямата личност, поетична личност. И не мога да разбера защо някой българин не го тълкуват адекватно и не го разбират. Мога да кажа, че Яворов също обичам. Яворов много ми допада, особено с безсъниците си. Това е изключително поезия. От Дебеляновата лирика много ми харесва сиротната му песен. Ако загина на война, жал никого не ще попари. Това е... Не е ли много тъжна? Тъжна, както е тъжна цялата му поезия. Той е написал най-добрите елегии в българската литература. Няма друг автор на елегии толкова популярен, толкова силен, толкова прочувствен. От руската поезия обичам Лермонтов и много често си наникам някои от неговите стихове, които имат мелодия. А в белетристиката предпочитанието ми е към най-големия за мен от големите Достоевски. Обичам го. Верно е, че на даден етап от живота му ме беше направил много затворено, защото потънах в неговия свят. Но и сега, когато търся към кого да се върна, пак отивам, пак вземам томче на Достоевски. А каква музика обичаш? Музика обичам Лунната соната. Моцарт, Бетховен. Моцарт. Обичам Бетховен, да, фугите са много приятни за слушане. Обичам класическа музика, без да имам някаква специална музикална подготовка. Може би това е нещо, за което винаги съм съжалявала. И за това се опитвам да дам на децата си по един инструмент, за да ги ограмотя музикално. В смисъл не съм имала амбицията да ги направя непременно концертиращи музиканти, но да разбират музика. Защото аз все пак си останах неграмотна в музиката. Просто с ухото си усещам, влияе на чувствата ми в даден момент, може да промени настроението ми. Но разбира се, обичам и популярната музика, която се пее. Някои неща са много приятни и особено в развитието на българската музика, на редица наши изпълнители, има много хубави неща, които няма да забравя. Спомням си, имаше една песен "Лети, лети, лети, кораб мой", че не мога да я запея, изключено е да запея сега. И да свършваме. И накрая просто няколко думи. Какво искаш твоите синове и внуци да възприемат от теб, да запомнят от теб? Да, мисля, че трябва да бъдат... Кажи някоя крилата фраза, която така да бъде спътник в техния живот. Не искам да бъдат егоисти и не много алтруисти, да мислят и за себе си. Не искам да бъдат крайни идеалисти, нито пък крайни трезви практици. Просто трябва да бъдат личности и във всички случаи богати, с богата духовност. Защото иначе самите те няма да бъдат доволни от себе си. Това е, което мога да кажа в заключение. Тоест да слушат и да се учат добре. Да слушат, аз не обичам послушанието. Абсолютното послушание някакси не винаги го приемам. Не знам дали моите синове са го усетили това, но аз не съм привърженичка на абсолютното послушание. Става въпрос на уважение.
когато уважават някого и нещо и когато осмислят и разбират, че това им е необходимо и полезно, те трябва да го правят. Това, което направих за тях, специално за синовете си, малко натиск може би беше да влязат в английската гимназия, да се подготвят, но мисля, че не съм сбъркала. Да, аз също мисля така. Да. Ами- Внуците ми, така както ги гледам, ще бъдат интересни като личност. С тревога си мисля за тях, как ще живеят, както и за синовете си, как ще справят в това общество, в което вълчите закони са действащите закони на за мен на пазарната икономика са вълчите закони на обществото, но няма значение. Може би те ще си намерят свой път и в този сложен кръговрат на живота. Те трябва да си намерят свой път, но Да не са но прекалено добри. трябва и да запомнят нещо от твоите... В никакъв случай да бъдат добри, но не и отстъпчиви. Склонни към компромиси, но не и компромисни фигури. Ето това е най-трудното. Което е най-трудно. Не им препоръчвам много. Отново говорим за идеализъм. Да, може би защото изхождам от собствените си така, самокритични преценки. За себе си и за други. Добре, всъщност след 2 месеца ти навършваш 65 години. Да. Това е една голяма дата в нашето семейство. Бих я посрещнала много възторжено, тая 65 годишнина, ако не бяха обстоятелствата толкова сложни. При други обстоятелства щях да бъда и аз с малко по-приповдигнато настроение и малко така склонна към отпускане, към по-други преживявания. Но сега ми някак си се чувствам като в окови, като птичка в клетка. Едно признание на окован човек в вериги, в клетка, който не може да лети. Това се дължи на възрастта и на обстоятелствата. И двете неща. Удрежи на една птичка крилете и остави на земята. Ще видиш колко е безпомощно. Аз се чувствам точно така. Някои казват като риба на сухо. Може би. Само че аз не съм водно създание, за да